вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. Разположена в сърцето на Балканския полуостров, България е заобиколена от много съседи. През последните 70 години страната ни се радва на относително спокойствие по границите си, ала не винаги е било така. От освобождението ни през 1878 година до края на Втората световна война България води цели 5 войни. Но дори и тази бройка, която днес изглежда значително, е нищо с епохата на средните векове. Във времената на Аспарух, Крум Симеон и Йоан Асен II е по-лесно да се изброят годините на мир, отколкото онези прекарани в бран. Преди хилядолетие страната ни също се е намирала в сърцето на Балканите и е била заобиколена от съседи, но нито те, нито българите са се стремели да живеят в мир. Изправена пред постоянна заплаха, българската държава е можела да разчита безрезервно само на една опора – своята армия. Първите сигурни сведения, които имаме за българите, са свързани с войната. В края на 5 и началото на 6 век предците ни са се прочули като страховити войни, които то помагали на източната Римска империя срещу враговете й, то опустошавали владенията на Византия на Балканите. Разказвайки за войните между готите и българите, хронистът Енодий пише: „Това е народът, който преди тебе имаше всичко, което е пожелавал. Народ, у който този е придобивал титли, който е купувал благородството си с кръвта на неприятеля, у който бойното поле прославя рода, понеже от тях се смята без колебание за по-благороден ония, чието оръжие е било повече окървавено в сражение. Славни войни и страховити врагове, българите се прочуват като наемници в армията на бунтовника Виталиан, опълчил се на Византия в началото на 6 век. Качествата им са такива, че през 530-те години най-прославеният генерал на Юстиниан, Велизарий, включва български наемници в личния си контингент. Българите се сражават в Сирия срещу персите, в Тунис срещу вандалите и в Италия срещу остготите. Десетилетия по-късно българите ще разгромят лангобардите толкова решително, че ще ги прогонят от днешна Австрия, пращайки ги към Италия, което фактически променя завинаги историята на Апенините. След смъртта на Юстиниан Велики през 565 година, българите се превръщат в постоянна заплаха за северната граница на Византия. Първо като самостоятелна сила, а след това и под върховенството на аварския хаганат. Докато западните български племена служат на аварите, източните стават част от огромната тюркска империя, простряла се от Черно море до Тихия океан. В нейния състав българските войски отново се сражават срещу персите, щурмувайки границите на Сасанидската империя в Кавказ. Изкованите във векове битки срещу римляни, перси и германски племена военни традиции са концентрирани в единна военна сила в началото на 7 век. Възползвайки се от разпадането на Тюркската империя, Кубрат, вожда на оногундурите, обявява създаването на племенна конфедерация, наречена Старата Велика България. Именно с нея се свързва и първата организация на българската войска. Кубрат води постоянни войни със своите съседи, налагайки единството над разединените български кланове. Той надвива аварите, отнемайки им земи в Южна Украйна, а след това в продължение на 2 десетилетия успешно блокира напора на хазарите от изток. За воинските умения на българите и другите степни народи в стратегиконът на псевдомаврикий пише: „Тия племена, управлявани еднолично, храбро понасят трудностите и мъките. Те издържат на жега и мраз, а също и на недостиг на провизии. Ловко издебват удобните за атака случаи и ги използват. Стараят се да надвият противника си не толкова с груба сила, а с измама, изненади и като пречат на враговете си да се снабдяват с хранителни припаси. След разпадането на Стара Велика България около 665 година, част от българите начело с Аспарух се насочват към днешна Бесарабия, прехвърляйки там политическото ядро на българската държава.
Именно от тази позиция през 680 година Аспарух ще пренесе завоевателните си стремежи на юг от река Дунав, полагайки основите на съвременната българска държава. Обградена от три империи, хаганатите на Аварии, Хазарии и Византия, българите могат да бранят своята свобода единствено с силата на оръжието. Така, постоянната войска, съставена от племенния елит, се превръща в гръбнак не само на отбраната, но и на самата държавност. Самото българско общество се устройва на база на своята военна иерархия. Начело на държавата стои владетелят, върховен главнокомандващ. Под него стоят болярите, висшата аристокрация, племенни и кланови лидери и командири на собствени дружини. Под тях се нареждат буилите, средния военно-аристократичен ешелон, които днес бихме оприличили на офицерите в армията. След тях идва кастата на багатурите, от чието име произлиза руската дума за юнак. Те били еквивалента на сержантите, най-опасните и корави водачи на редовите подразделения. В новата държава българите заели върха на социалната иерархия. Славянските племена и другите народи, заварени в ново завладените земи, били поставени под подчинението на българите. На славяните била отредена роля на помощни войски и наемници. Племената им били разселени по границите на държавата, а вождовете им поели задължение да пазят съответните предели. Съюзът на седемте племена бранил земите на Западния Балкан и поречието на река Тимук, а северите охранявали източния Балкан, откъдето идвали най-честите атаки на византийците. Зад този параван от племена е разположено ядрото на българската държава, в което се населили войните на Аспарух и техните родове. Византийските хроники ни оставят следното свидетелство за въоръжението на българите и сходните им номадски племена. Въоръжени с ризници, мечове, лъкове и дълги копия, така че повечето носят в битките по две оръжия. На раменете си носят копията, а лъковете държат в ръцете си, като си служат и с едните, и с другите според случая. Въоръжени са не само войните, конете на знатните са покрити отпред с броня или плъст. Отново в стратегикона на псевдомаврикии е записано, че не ползват много щитове, понеже нямат навика да завръзват дълготрайни схватки срещу врага, а предпочитат мобилността и постоянното движение по бойното поле. Инвентарни надписи от времето на Крум и Омуртак дават представа за въоръжението на определени гарнизони, разпределени в различни локации. Войските имали зачислени шлемове и ризници, които били отговорност на съответния командващ офицер с различен ранг. Запазените различни образци на стрели, мечове, копия и лъкове подсказват за разнообразието от оръжия, използвани от българите. Подобно на другите степни народи, българите използвали свои разновидности на страховития рефлексивен лък. Тези къси оръжия били способни да изстрелват стрели на голямо разстояние с голяма пробивна сила. Това позволявало на българската конница да е особено ефективна както срещу други кавалерии, така и срещу пехотни формации. През по-голямата част от историята на Първото българско царство армията била кавалерийска. Нейното ядро били тежко бронираните конници на племенния елит. На бойното поле те представлявали тарана, който нанасял разгромният удар на вражеските сили. По това те напомнят на византийските и персийските катафракти и на по-късните рицари. Родени войни, тези бойци се занимавали, както отбелязва Маврикий, само с война още от прохождането си. Били опитни както в употребата на копия и мечове в близък бой, така и стрелбата с лък. Отделно от тежката кавалерия, българите използвали значителен брой лека конница, които нямали сериозно защитно снаряжение, а разчитали на светкавични атаки и оттегляне, последвани от прегрупиране и нова поредица атаки и отстъпления. В тези постоянни пристъпи леката кавалерия използвала преди всичко своите лъкове, а в случай, че врагът развалял строя си, в действие влизали и копия, мечове и саби. За разлика от тежката конница, леката кавалерия служила не толкова за разгром, колкото за изтощение на врага. Тяхна била задачата да отслабят вражеските редици за основната атака или да примамят врага в капан чрез лъжливо отстъпление.
Псевдо-Маврикий пише: те обичат да нападат отдалече, да устройват засади, да обкръжават противника, да правят мними отстъпления, да обръщат и да нападат противника, използвайки клинообразен строй. Когато разгромят противника, те пренебрегват всичко останало и за разлика от ромеите и персите, не се задоволяват с кратко преследване и разграбване на вражеския стан, а преследват враговете си до пълното им унищожение, като за целта си служат с всички средства. Освен в прикритите атаки, засадите и поддържането на тактически резерв за променяне хода на битките, българите обичали да водят нощни атаки срещу враговете. Типичен пример за подобни атаки са битките при Анхиало през 708 година и сражението във Върбишкия проход през 811 година. Българите умеели добре да координират действията на отделните си отряди и в тъмнината да изненадват враговете си. Не случайно византийските военни наръчници съветват на стража в българската територия да се поставят единствено опитни войници. Битката във Върбишкия проход предлага пример за начина, по който българите обичали да залагат капани на враговете си в предварително подготвен за битка терен. Според известията на изворите, други, като мислеха, че могат да избегнат смъртта, побягнаха към укреплението, издигнато от българите. Дървени стени, много трудни за изкачване. Когато достигаха върха на стената, те прескачаха от другата страна, ала там бе изкопан дълбок ров и ромеите, като падаха вътре, трошаха крайниците си. Някои успяваха да повървят още малко, но после падаха и оставаха на земята изтощени, умирайки от глад през следващите дни. На друго място българите запалиха дървената стена и ромеите се сгромолясаха заедно с горящите дървета в дървения ров. Освен със страховитата си бойна слава, българите се славили и с голямата за времето си армия. Още с пристигането си на Балканите, българите събирали редовни войски от по 12 000 души, численост, с която можели да се мерят единствено армиите на двете европейски империи – франкската и византийската. Тази армия се състояла единствено от племенните бойци на българите, които в замяна на своята служба получавали земи, парични приходи и правото да носят оръжие в защита на държавата. Тази категория послужила за основата на бъдещата феодална класа. Освен ядрото от български войни, армията се състояла и от поддържащи контингенти от съюзници и наемници. До времето на Крум основните наемнически части се осигурявали от славянските племена, живеещи по южните граници на България. След завладяването на аварските земи в началото на 9 век, техни отряди започнали да допълват българските войски, най-често в качеството на лека кавалерия. Към края на 9 и началото на 10 век във войската започнали да се появяват и други степни наемници – маджари и печенези, които започнали да допълват основните български войски. През втората половина на 8 век българите били сериозно отслабени от епидемии, тежки зими, гладни години и нескончаеми вътрешни борби, в които немалка част от аристократите загинали. За да компенсират тези загуби, както и понесените след похода на Никифор срещу Плиска през 811 година, Крум и сина му Омуртак започнали реформа в структурата на войската и държавата. Ето какво е записано в хамбърлийския надпис на Крум. Направих моя брат, а стратегът Лъв да му бъде подчинен. От Бероя до Отруини за дясната страна е водач Тук и Чиргу Боилът, а стратезите Вардан и Яни да са му подчинени. За лявата страна на моя Саракт, за Анхиало, Дебел, Созополо и Ранули е главатар Иратаис, Боил Капханът, Акордил и Григора са негови подчинени стратези. Крум пръв въвежда ясно разделение на гранична зона с командири, назначени не по сила на наследство, а по воля на владетеля. Този модел ще бъде използван от Омуртак за създаване на първите истински държавни области – комитатите. Те са устроени по модела на графствата във Франкската империя и темите на Византия. Управляват се от комита, титла равна на европейското граф, който от името на владетеля командва войските и отговаря за администрирането на съответната територия.
Благодарение на новата реформа се увеличава значително военния потенциал на България. Ако през 811 година Крум е разчитал единствено на българската племенна конница, за да спре Никифор, през 917 година Симеон мобилизира потенциала на цялото българско население. Вече обединено от общи закони, обща администрация, език и религия. Според различните оценки, армията на Симеон наброява между 15 и 17 хиляди души, без да се броят войските, прикриващи северната граница с печенезите. Когато българите пристигнали на Балканите, те не разполагали с инженерен корпус. Българите имали навика да обкръжават вражеските градове и да ги блокират от снабдяване, докато не се предадат. По този начин били превзети много силни крепости през 680-681 година. Всичко се променя по времето на Крум. Създаването на българския обсаден корпус дължим на двама ренегати – византийският офицер Евматий и един арабски инженер, приел християнството и първо служил на Никифор до 811 година. Тези бегалци, разочаровани от поведението на Никифор Геник, бягат в България и предлагат услугите си на Крум. Теофан Изповедник пише: към средата на месец октомври 812 година Крум се отправил с войската си срещу Месемврия с бойни и обсадни машини, които се научил да прави по вина на Никифор, погубителят на християните. Именно един покръстен арабин, който бе много опитен в механиката, бе онеправдан от Василевса. Отчаян той избяга при българите и ги научил на всяко изкуство за строене на бойни машини. Между това, Крум, нападайки града с тия машини, превзе града и го намери изпълнен всякакви необходими неща. Там българите намерили и 36 медни сифона и немалко количество от изхвърления чрез тях течен огън. Веднъж усвоили тези техники, българите бързо превръщат обсадното дело в част от своето бойно изкуство. До краят на Първото българско царство само 3 големи крепости на Балканите не биват превзети – Константинопол, Солун и Драч. И причината е, че и трите трябва да бъдат блокирани и по море, за да паднат. Освен да превземат вражески укрепления, българите били и майстори на изграждането на нови. Основата на укрепителното дело на българите била системата от военни гранични укрепления, напомнящи за римските укрепени лимеси. Дълбоки по 3 метра ровове се простирали на десетки километри дължина, прикривани от насипи и дървени палисади, снабдени с кастели от камък и дърво, които охранявали специално изградени порти. За тези първи ешелони на отбраната се издигали каменни крепости, които завардвали проходите и основните пътища към сърцевината на държавата. Те се изграждали от камък и тухли, следвайки технологията наследена от Римската империя. В самото сърце на държавата се издигали грамадните столични укрепления на Плиска и Велики Преслав. Площта на крепостите е впечатляваща, предназначена за гарнизони с размер от 10 000 бойци. 8-метрови крепостни стени, поддържани от 15-метрови кули, завършвали основните отбранителни периметри на столицата. След Омуртаг, старите дървени укрепления окончателно се заместили с каменни крепости. В Бранимир българите били страховит враг, уважаван от своите приятели и врагове. Армията на средновековна България била гръбнакът на нейното административно и социално устройство и най-сигурен щит за свободата на българите. България била благословена с велики владетели войни, които смело водели войските си към завоевания по всички краища на Балканите. Нямало враг, който българите да не сразили и макар да понесли своя дял поражения, предците ни останали непоклатими и непреклонни до самия край. Достатъчно е да се отбележи, че за да падне България били нужни 2 нашествия на варягите, съчетани с походи на византийските василевси. Дори с превзета столица, България се сражава още половин век, преди най-накрая да бъде сломена от цялата мощ на източната Римска империя, впрегната за покоряването на българите.